И добре дошли, хора, в днешното видео, в което ще играем на кариера с Барса. Така че, нека да започваме. Мисля да си избера ето този менеджер просто. Не, чакайте. Мисля да си избера ето този менеджер. И отиваме на Испания да си изберем Барса. Искам да направя, хора, отдавна искам да направя това видео, да направя кариера с Барса. И хора, готово. Направили сме тук. Време е да си... Сега знам, че имаме доста парички. И много искам да си взема... Чакайте. Хора, искам да си взема Дембеле. Още от сега, хора. Искам да си взема Дембеле и да го ползвам. Тако. Дембеле. Трансфер. И айде сега. Насреща сме, хора. Ще видим. Мисля... Няма много голям бюджет. Всъщност като се замисля. И мисля, хора, да си за 85 милиона да го продам някъде. И толкова. Нека да видим дали ще приемат офертата. Не. Не ми приеха, хора. С сезоните ще успеем да го вземем. И след това да получим известие за мачовете. И ето, ще играем в American Challenge Cup. Сега искам да направя нещо. Окей, да започнем, хора, направо. Първия матч играем с Man United. И 2-2 правим с Man United. Сега играем с Баграм Косио. Трябва да ги бием задължително. И... падаме с 1-0 от тях. В принцип, хора, точно тези турнири
изобщо не са важни. Играем с Латион, който може би ще ни е последния матч. И правим равенство с тях. Може да имам още един матч. Не, започва директно Ла Лигата, хора. И добре, хора, вече го няма един, Барселона и Валенсия. Първи матч за Ла Лига като цяло. Да видим. Трябва да е победа. Валенсия не бият с 3 на 1. Хора, това изобщо не е добро начало за нашия отбор. Изобщо не е добро начало. Сега играем с Атлетик Билбао и трябва задължително да ги бием. Защото сме, майко, 16 сме. В това не искаме да станем шампиони на Испания. Което за сега вече трябва само победи. Да видим все пак дали това ще се случи след това. Трети Билбао, разбра. Размазваме ги с 3 на 0. Просто ги размазахме. Добре, вече сме 9. Набрахме малко. И кои са? Осасуна са пред нас, брат. Сме 10. Този мач трябва задължително да го биеме. Как равенство правим, бе, брат? Хора, равенство правим. Играем с Валедолит. Добре, да видим. 2 на 0 ги бием Валедолит. Окей. Доста добре. Сега времето. Не виждам интересни имена, освен Коста. Не видя други. И хора, естествено, ако ви хареса видеото, оставете му по един лайк и моля ви абонирайте се за канала, защото до края на годината гоним 500 абоната. Благодаря ви. Добре, играм с Жирона, хора. Добре, ние сме 5. Това е доста добре. Гетафе са пред нас и Салива. И Селива са пред нас също. 1 на 1 правим с Жирона. Да. И хора, вече сме. Започват групите за Шампионска лига. Би трябва ние да се класираме без проблем. Там. Сме първи, играем с Монако. С Монако сме в група. Не. Защо? Без искам така го направих. Нищо. Направо ще джумпнем. Добре, бием с 2 на 1. Това изобщо никой не трябва да се очуди. Играем с Вилереал сега. Так, ние сме 7, това трябва да го бием. Вилереал трябва да ги бием задължително. 2 на 0, окей. Добре, хора, бием ги.
Пети сме си. Гетафе са пред нас. Да, Гетафе са пред нас. Бием Гетафе с 2-1. Мисля, че ставаме четвърти. Да, не се бъркам. Играм с Суна в момента. Те бяха 8 и сега са 13. Ние от 17 станахме на четвърти. Доста добре. Трябва да бием със сигурност с Суна. 3-0. Развъзват се срещу Суна. Шампионска лига. Играем срещу БСК Young Boys. Едно ги бием. Да, ще другите ма. Не спред Вио. Вие само, че Пари Сен-Жермен са били. И Манчестър Сити, мисля, че също бяха били. Играем също Алавеш. Това изобщо не трябва да ме притеснява. Алавеш не са толкова силен отбор. Да, и си ги бием с 2-1. Играем срещу Севиля. Добре, ние сме трети хора. Кои са първи хора? Реал Мадрид са първи. Атлетико Мадрид май да водят не по точки. Атлетико Мадрид май наводят по голове. Реал Мадрид са много с 5 точки пред нас. 3-2 бием Севиля. Играм срещу Байер Мюнхен в Шампионската лига. Мисля, се класираме за Шампионската лига, хората е потясно по-ясно. 3-3 правим с Байер Мюнхен. Ние сме втори хора. Играем с Реал Мадрид, които са първи. Ние даже да бием Реал Мадрид не могли да стигнем. Пак 5 точки пред нас, защото те биха и ние биха. Да видим обаче какъв сблъсък. Бием Реал Мадрид 2-0, което е доста добре, защото ние получаваме точките, а те не ги получават. Те не получават никакви точки, което е доста добре в момента. Добре. Реал Мадрид пак са взели победа. Бием Еспаньол 7-0. Сега Ла Лига ни върви доста добре. Добре, играем с Дели Сити. Да. 2-1 ги бием. ПСЖ падат от Атлетико Мадрид. Но все пак се класират. Те Реал Мадрид не могат да загубят. Те само от нас загубиха. Бием 0-0. Реал Соседад. Играем срещу Реал Селта. Добре! Загубили са, мисля, че. Не! Направили са равенство, май хора. Това не е шанса. Те наводят само с 2 точки с момента. Което е доста... Да, те май са направили равенство. 4-1 направо размазвача срещу Реал Селта. Добре. Играем срещу Стейт Брестойос 29. Които са 14? Ти има шанс да класират Шампионската лига. Бият на 3-2! Какъв е то отбор, бе, хора? Той набие. Хора! Първи сме в Ла Лига! Хора! Първи сме, айде! Yes! Браво! Успяхме!
Успяхме. Бием с 2-0 Лас Палмас. Ако продължим само с победи, Реал Мадрид ни ги водим с една точка. Няма шанс да ме настигнат. Герам за Бетис. Добре, бием ги с 3-2. Хората начало са стреснах. Мислех, че е 3-2 за Бетис, само че не. Добре. Може да бият с 1-0, ама това изобщо не ни влияе на нищо, на никакво. На нищо не ни влияе това. Добре. Фаул третите, не видях кои са, с 31 точки. Бием Легианес. Ние с Реал Мадрид вече сме по 40 точки. Не срещу Атлетико Мадрид. И бием Атлетико Мадрид 7-0. Добре, хора, започваме да играем Купата на Краля. За другите Копа де Испана, както се нарича в Испания. Започваме да играем, аз ще го наричам Копа де Испана. Започваме Копа де Испана. И първият ни матч срещу Майорка. И бием Майорка с 2-0. Добре. И сега за Супер купата, хора, на Испания. Играем с Атлетик Билбао първи матч за Супер купата. Ще отида в Арсенал. И Варди някакви пеня. И 3-1 с Атлетик Билбао за Суперкупата. Пак за Суперкупата играм с Реал Мадрид на матч. Какъв сблъсък, хора. Добре. Да видим. И Реал Мадрид ни го връща толкова с 2-0. Сега дали отпаднахме от... И пак за Купът на Краля имаме матч. И Ниго Мартинес отива в Галатасарай. Пак не взимаме никакви пари, хора. Да брам да ги гледам тези неща. Не, че много ни трябват, все пак. 2-1 бием Вилереал за Купата на Краля. Добре. Сега мисля, че да играем с... Не знам да се видим. Но в Ла Лига сме си първи, няма за какво се притесняваме. Играем с Гетафе. 3-3! Не, правим равенство с тях. Това може да ни отдръпне от първото място. Играм с Бенфика. Бенфика ни бият с 1-0. Да, бе. Знаех си, направихме равенство и Реал Мадрид наминаха.
Знаех си. Едно равенство да имаме даже. И Реал Мадрид ще наминат. И пак равенство. Сега Реал Мадрид, ако са взели победата, са настранили, може би. Играм с бекграунд Калсио пак. И ги бием за на един. Втори сме. Добре, пак сме си втори, само че... се не мога да видим. Да, знаех си! Реал Мадрид с 3 точки ще направили са победата. Това може би може да загубим, да станем шампиони на Испания. Какво? Чакай. Не, няма да стане това. Педри ще отива в... забравих къде. Мога да се опитам ли да взема Нико Уилямс? Не, мисля, че не се заслужава, брат. Има ли цена Нико Уилямс? Не. Не знам. Се няма да го вземам. Все пак Ламин няма да си играе в дясно. Какво става, брат? Касадо отива в Ман Юнайтед, Де Йонг отива в Манчестър Сити, Педри отива в ПСЖ. Какво става, хора? Имаме матч с Алавеш. И бием ги с 3-0. Добре, за купата на края продължаваме. От суперкупата това сме отпаднали. За купата на края сме на четвъртфинали с Севиля. Дали ще бием Севиля? Бием ги с 2 на 1, айде! Класираме се за полуфиналите, хора, на купата на краля. И дали ще играем с Атлетик Билбао, мисля, че се играем. Играем с Севиля. И бием Севиля с 2 на 1. Още са... Пак играем с бекграунд Калсио. Но това вече са осми на финалите, хора, на Шампионска лига. Добре, да видим. 2 на 1 ги бием, айде! Класираме се за четвъртфиналите, хора. И Ламин Ямал печели играч на матча. Играем също Великан в момента. И ги бием Райо Великан с 5 на 1. Майко! Реал Мадрид! Хайде! Реал Мадрид равенство! Тук са
играха по 2 мача, да. Добре. Добре, играм с Беграм Колсио. Не се знае дали ще отидем на четвъртфинали. Би трябвало да си ги бием. Сега да видим и... Добре! Айде! Отиваме на четвъртфиналите на Шампионска лига. Чакай сега. Добре, Манчестър Сити са... Да, Манчестър Сити са били. Арсенал бият Байер Мюнхен и Бенфика бият Стейдж Брестовис 29. Демек ние май играем с Манчестър Сити. Ако не се... Не, зависи как се паднат. Реал Мадрид наводят с една точка. Играем с Лас Палмас и правим равенство с тях. И Реал Мадрид, ако сега имат победа. Добре, за купата накрая играем с... Да, бил съм прав, играем с Атлетико Билбао на полуфинали. Да видим дали се класираме на финалите на купата накрая или ще отпаднем от Атлетик Билбао. Бием ги с 3-0! Айде! И отиваме на финал, не знам с кой. Сигурно с Реал Мадрид се отидем на финал. Да, Реал Мадрид нагоре с 3 точки. Играем с... Не видях кой. Играем с Реал Сосиедад и ги бием с 2-1. Да видим сега. Какво ще играем? Играем Шампионска лига. Не съм бил прав. Играем с Борусия Дортмунд на осмина финали на Шампионска лига. Ние не ги елиминахме осмина финалите. Не знам. Явно съм грешал. 3-2 набият. Не. 3-2 набият, което изобщо не ми е... О, айде! Хора, първи сме! Бием Реал Мадрид по голове ги бием. Иначе сме равни по точки. Вече сме втори. Защото те имаха матч Реал Мадрид. И правим 0-0 с Луна. Какво става? Играем... Добре, хора, да видим дали още на осмина финалите ще отпаднем. Сега ще разберем. Затварям си очите, хора, и ще ги отворя. 1, 2, 3. Защо? Пада на Шампионската лига! Стига де! И ПСЖ отпадат, брат! От Интер отпадат! Стига де, брат! Реал Мадрид нагоре 2 точки. Ако те сега загубят, а ние победим, ще ги надминем. 2-1. Добре. Сега да видим обаче Реал Мадрид. Даже да сме правили равенство, мисля, че ще сме първи. Втори сме. Направили са победа. Играем с Жирона. Как ще отпадам в Шампионска лига от Борусия Дортмунд, бе, брат? Как? 1-0 бием Жирона. Добре! Атлетик Билбао, ние играхме с тях. Те се играят по 2 мача. Добре, да видим. Дали ще бием Атлетик Билбао? Първи мач ги бихме с 3-0 и ги бием с 1-0 и втория мач 4-0 общ резултат. Се класираме за финала. С кой ли ще сме на финал? Реал Мадрид са отпаднали даже. И с
С Еспаньол сме на финал. На Купата на краля. Добре, хора. Еспаньол трябва да ги бием. А ги бием, взимаме Купата на краля. Да видим, играем с Бетис, бием ги с 2-1. Играем с Легане. Стига да брат! На Реал Мадрид не може да губят. Два на един бием Леганес. Айде! Реал Мадрид са направили равенство и ги бием по голове. Айде! О, не обаче, за какво се радвам сега? Те имат матч. Решение? Първи сме си! Нямат матч, май. Два на... Защо? Защо? Добре, хора, първи сме си. И Реал Мадрид са направили равенство. Добре, бе, айде. Едно на едно с Майорка. Стига да, брат. Сега Реал Мадрид няма да ни прощат, брат. Финала. Финала? Играем с Жирона. Аз сигурно съм видял правилно. Играем с Жирона на финал, хора. Затварям си очите и ги отварям. На едно, две, три. Хора, взимаме Купата на краля. Хайде! Взимаме я, хора! Взимаме Купата на краля! Хайде! Добре, не, обаче не сме първи. Може би няма да станем шампиони на Испания. Да, не сме направили равенство. А Реал Мадрид са били. Да видим. 2 на 1 бием. Реал Мадрид равенство! Айде! Първи сме! О, добре, това са интересен сблъсък. Играем с Реал Мадрид, които са втори. Буквално сме на равни точки. Който ви е тук, това е. Да видим, хора. Да видим. Реал Мадрид набият с 3 на 1. Стига да е, брат! Реал Мадрид набиха, хора. Играем с Еспаньол и ги бием с 2-0, айде! Добре. Реал Мадрид сега дали ще имат... Не. Равни точки сме! Те наводят по голове просто. Трябва ни победата. Победата с Вилиреал. Победата. Как ще загубим? Как ще загубим от Вилиреал, бе, брат? Как? Да, и тази загуба Реал Мадрид се наводят с 3 точки. Да видим, Барса и Майорка. Дали ще бием Майорка? Какво става с нашия отбор, бе? Взехме Купата на краля и всичко приключи. Играем с Атлетик Билбао, хора. Да видим... Не, хора, взехме Купата на краля и нашите се отпуснаха. Да. Свърши сезона, хора. За нас свърши сезона. Една Купа на краля взехме само. Сега се поне ще видим как дигаме Купата на краля. Ето я. Купата на краля дигаме.
И с това хубаво завършване, хора, искам да ви кажа, оставете един лайк, абонирайте се за канала и това беше от мен. До следващото видео. Чао!